Бате, той сутиен е герой. В смисъл... Това не е бала, така ли това? What the fuck? Вие сте чукове. Сашо, какво е това чукче? Я чукай малко. Я чукай циците. А в Opera GX знаеш какво са сложили, бе? Emergency key. Като се здрависваш с президента, ако, нали, случайно случи така, че някой навлезе в територията на здрависване, цъкаш някакво копче и ти отваря рандом тап. И вчера някой го тества и цъкна копчето и му отвори някакъв стрим в Twitch. Ела си майкет. Това е вече... Чакай се, кое е по-странно? Да те фанат да лъщиш, нали, на такива видеа, да те фанат да лъщиш на някой Twitch стрим, на някакъв черен, примерно, цъкнал в 12. Цяло е странно да те хванат да лъщиш. Защо викаш? Това се сърди в още. Не. Не. Давам. Тебе? То не веднъж. Йоан, нека да играем на една игра. Добре. Чакай, Или това беше играта, бат. Това беше игра. Добре, Йоан, искаш ли да играем на една игра? Хайде. Какъв е най-странният начин, по който са те хващали да си биеш манатарката? Общо взето първия път, който те първо започвах, брат, и нашите се връщаха от магазина и аз съм такъв. Те си влизат, майка ми си остава нещата, изобщо не ме забеляза какво става с представа време. Продължавам да си зависим с президента си, викам, си кажа, това е нормално, ще излезе. Остава разни работи, брате, и ме гледа в очите, и вижда, че аз не гледам в очите, брате, и си гледам в телефона. И като го видя, че и баща ми влиза и той и седи на такива и аз съм паза. И викаме, какво? И от тогава знаех и после... Още няколко пъти така са ме хващали, брат. Просто влизат, брат, виждат какво става на мониторите и излизат. И мисля, че и първия ми път, който правих секс, братле, толкова дълго правих с една мацка, братле, че накрая тя каза, стига толкова. И аз не свърших, нали, нормално, и отидох в другата стая и си биех на Инстаграма и на филтрите, бати. И тя влиза и си остава ръката на рамото ми и вика, какво правиш? Аз викам, трябваше да свърша, братле. И точно гледа своите снимки, аз свършвам в следващия момент и как си остава ръката на рамото и, братле, спермата ми стига до ръката, бати. Лудница. Тази жена в момента, аз съм ви я показвал, братле. Тя е превъртяла света, бе. Тя е превъртяла матейта от всякъде. Така. Добре, бе, мене винаги ми е било... Това е типичен Йоан, братле. Типичен Йоан. Техните го хващат да си бие чеки и той си казва, те ще разберат. Те ще разберат. Каквото и да се случи, те ще разберат. Това не е прекалено странно. Представя си пиловито на техните, ако влизат, виждат някакво порно и ама ми се привидя. Малко се обръщат тя чуван и само се чува там. Ето, вижте какво става просто. Какъв е то мангасар, бе, брат? Точно, тя ходи по негри, брат. Те негри я черпят постоянно на някакви сепарета, брат. Тя вече е превъртяла играта. Те я пълнат, значи като животно. Много сериозно, тя постоянно е... Да. Да, постоянно напълнена. Пие противозачатъчни като... Абе, Некъде. а на колко беше като те фанаха? На към 13-14 нещо такова. Като започвах. Защо Йоан е толкова странен? За какво? Добре, бе. Добре. Нека играем на още една игра. Защо си помислил, че те ще разберат? Защо си помислил, че е окей да те хванат да си трескаш? Защото вече беше прекалено късно, брат, не. Да правя каквото и да е. И си казах, нека... Ама ти чай сега, добре, ние знаеме къде е твоята стая. Ти си бил в твоята стая. Не, аз живеех на различно място тогава. Да. Ти си такъв, брат, то вече е 10 часа, аз нямам какво правя. То даже не беше 10 часа, просто аз го открих, брат, и бях супер закачен, брат. Разбирате за какво става. Ти си започнал чак на 14. Да. Ти много си закъснял, бе. Ти си спущил влака. Аз си почнах от 4 годишен дет се вика. И аз имам много приятели, дет се почнали много.
Там ще е 7. Не, бе, Това не е ли хубаво? Защото не ти е наебало толкова представите за секс. Не. Реално, Брат, да. ти представите за секса си ги имаш. Ти ако си тапанар и без да си биеш чеки. Да. Има от това. Още никога не съм ме хващали да си трескам манатарка. Да, защото сигурно си го правиш в 5-6 часа въртле сутринта, някакво такова. Чай, че обяснявам на момчетата. Айде, Бран. Айде. Обяснявам на момчетата, говориме, споделяме си. What? Лека? Бран лека. сигурно си заключва вратата, подпира с това. Не бе, лут ли си? Аз преди нямах, ти нали, ти помниш, преди не ми затваряше вратата, старата врата. Даже не се затваряше, камо ли преди да се заключи. Така че. Пети клас. Богмолкът имаше един Huawei, който толкова много чеки направеше залепнал целия и екранът ще стана бял. Вау. Ебате шампиона, И бе. Богмолкът си беше Богмолкът беше отворил 300 или 400 таба порно и ги държеше нон-стоп отворени. Телефона му забива, ти. И само майка му звъни. Майка му звъни. И само той дига и майка му вика, ало, Виктор, и сам се чу, Аз спомням, братле, че всичките ми години, докато ходих на училище, тогава вече смених стратегията, братле, и спрех вече да правя глупости, ама на телефона си имаш Chrome и имаше един браузър Ecosia, бата, нали сещате, ето? Не. Ecosia е това, като сърчнеш, на всеки сърч се дава някакъв процент от ревенюто за посаждане на дървета. И всеки път аз като си пускам да гледам порно, братле, общо взето, гледам на такова на табове, които ще посадят едно дърво. Рециклируеми. Да си говорихме, да си го разбия. Искам да си легна, бе, брат. Брат, това е много по-добро от съня. Там съм 9 сутринта пак. И стана ми на